Здравейте, Аз съм Дари. аз съм Алекс. Днес ще играем. На кой е по-вероятно да направи еди какво си. Имаме листчета с аз и тя. И нека да започвам, предлагам. Айде да изваждаме въпросите. Ще се върнем, когато сме ги извадили. Завърнахме се с въпросите. Нека да започваме. Първият въпрос е кой е по-вероятно да заспи по време на филм. Да, мислим, че сме на едно мнение. Да, Били сме си на гости, правила го е. Така. Кой е по-вероятно да закъсне за среща? Да, и тук сме един. Значи, да се оправдая, зле съм в датите и календара. Да, това ще го разчетете, ще го видите и Нататък. Да. Кой е по-вероятно да се изложи на публично място? Да. Няма какво да обяснявам, право съм го. Миналото ни видео беше как пазарувам с скорост в Фантастико. Да, ако не сте го гледали, гледайте го в Забавно. канала ни, да. Кой е по-вероятно да изяде цял пакет сладкиши наведнъж? Ами това може би и двете. Да, и Не двете. съм сигурна, по-скоро ти. Не съм съгласна, но добре. Не бих изяла чак толкова много сладко. Все едно аз бих. Да, правила си го с тофи фи. Не е вярно. Тук бяхме донесли и ти Добре. изяде прекалено много. Така. Кой е по-вероятно да се изгуби по пътя? Да, много голяма неориентация. Винаги, когато обаче съм загубена, завивам наляво. Не ме слушайте, не правете, което правя аз, просто го правя. Кой е по-вероятно да забрави важна дата? Както казах, объркана съм с календара. Така, кой е по-вероятно да започне да танцува на улицата без причина? Знам, че е тя. Тя е. Кой е по-вероятно да се смее в неподходящ момент? Такава ми е природата. Такава е природата. Така си. Кой е по-вероятно да говори на сън? Правила го е. Кой е по-вероятно да си изпрати съобщение на грешен човек? Правила съм го много пъти. Да. Така. Добре, ако искаш. Да, аз сега да поема телефона. Кой е по-вероятно да си намери странно хоби? Това може би и двете. Може би и двете. Някакси как да го покажем. Така. Да. Двете е така. Да, защото мисля, то да имаш странно хоби не означава, че си странен. Просто, примерно, аз съм момиче, обичам да играя в футбол. Не играят вече толкова често, защото няма и с кого и вече така ли че нормално. Да. Но преди като, примерно преди година-две, доста харесвах футбола, играх много. Някои смятат, че да играеш в футбол като момиче не трябва да бъде така, защото бил мъжки спорт. Значи, малко фашистско. Да. И второ, буквално има женски футбол. Да. Така или иначе, но да, казвам. Тя просто такава е природата. Да, аз съм странна по природа. Кой е по-вероятно да се влюби от пръв поглед? Голямо тя. Голямо тя. Най-голямото. Много ти благодаря, не съм казала нещо различно, тя. Голямо тя. Голямо тя. Така. Кой е по-вероятно да започне да спори за дреболии? Според мен и двете. Аз прекалено много споря и то за нищо. Вчера буквално бях излезнала с едни приятели и от нищото просто почнах да дразня един от тях. Да, и ние между... това се разбира. Така. И ние и двете сме спорили помежду си за много тъпи неща. Така, че... И след 15 минути сме казвали, айде да правим нещо. Да, така че да. Кой е по-вероятно да стане известен? Да, пак. Да. Това е някакси такъв въпрос, който По не природа, знаем. да. Не сме знаем. сигурни. Така че... Добре, кой е по-вероятно да направи нещо по-спонтанно и лудо?
Естествено, че тя. Така. Ама не се и съмнявайте. Кое е по-вероятно да забрави правата си навсякъде? Аз? Я. Аз в момента дали не помня повечето. Не, всъщност и аз съм го правила. Да, ама И аз аз съм съм го по-от правила. теб. Аз всичко не В момента не помня как ми е първата за Инстаграма. Ще трябва да се сменя скоро. Нищо, така, както и да е. Кой е по-вероятно да се обади първа, когато е скучно? О, и двете. И двете са... Ако ми е скучно, първото нещо, което правя е да се обадя на някой, за да излезе. Да, когато мен ме има, повечето случаи. Да. Кой е по-вероятно да си купи нещо ненужно? Ого! Това е отговор. Да. Тя си го знае. Кой е по-вероятно да стане влогър или инфлуенсър? О, Буквално. Да. В момента да снимаме, правим ама нещо това видео, не е но чак не е, толкова вау. да. Ние не го правим с цел маркетинг и всякакви такива Да пари, се просто да се забавляваме. забавляваме. Точно така. И кой е по-вероятно да изкара целия си ден в леглото? може Голямо ли се- аз. Тя може да седи до към 3 часа е стояла в леглото. Сега чак 3 часа. Не, Смисъл, аз мога да се събудя и рано и късно. Просто когато ме мързи да ставам рано, ставам късно. Обаче имам едно обяснение. Искам само да кажа, много ме мързи да ставам. Аз мога да си лежа в леглото и да си живея деня, да си гледам на телефон, да ям, но само в леглото. Да. Живота и може да представя. Мога целия си живот да го прекарам в леглото, наистина. Да ви... Давайте си сега. Искаш ли подбирачката? Кой е по-вероятно да оцелее на самотен остров? Според мен и двете може да оцелее. Според мен аз. Както казах, докато приготвяхме въпросите, спряхме се на този. Тя ще започне да хленчи, че няма сготвена рибка. Това не е вярно. Според мен е така. Само аз казвам, според мен. Така. Кой е по-вероятно да се осинови динозавър, ако може? Искам раптор. Кой е по-вероятно да се загуби собствения си град? Вече обясних. Кой е по-вероятно да влезе случайно в грешна къща? Не знам как ми се е случвало до сега. Случи ми се на морето. Кой е по-вероятно да стане приятел с извънземни? Аз ставам приятелка с всички. Кой е по-вероятно да започне караоке насред магазина? Не. Според мен това е добра черта, да се забавляваш, но... Да пееш в магазина. Нито но. Така. Гласът ми не е такъв. Да, не знам. Просто опитах се да имитирам. Кой е по-вероятно да яде нещо странно само за проба? Не бих го изяла. И аз не бих го изяла, просто затова слагаме. Да, за проба е в кавички. Кой е по-вероятно да се ожени първи за известна личност? Защото постоянно такова се влюбва. Аз си написам. Опа. I'm so sorry. Тя, не, аз не. Аз. Кой е по-вероятно да обърка самолет и да отиде в друга държава? Вече аз. Кой е по-вероятно да стане президент по чиста случайност? И ако стане глаката ни държавица? Това беше грубо. О, не беше ли Ма не, грубо аз за не- това за рибката или... Ама рибката! Не, разбирам, защото, в смисъл, чакай да си вземам поставка. Защото аз, първо място, ако стана по случайност президент, няма да знам къде се намирам. Да, тя може и да мисли, че Дори- президент на Гърция, ама може да отишла в Румъния, нали? Примерно! Значи, разберете, аз когато се осъзная, може и да направя и добри решения и лоши решения. Примерно, Но Не докато знам, остане осъзнаването, да, Въйгън. Държавата ще мине през 5 световни войни. Да, Така. Кой е по-вероятно да си поръча пица през нощта? Правила съм. В 4 сутринта. Кой е по-вероятно да говори с растенията както с хората? Според мен е добра черта. Да говориш с растения. Ами, ако им говориш, изпращаш добра енергия. Не. Така.
преди седмица и половина-две бях на Гърция и в къщата, която бяхме отседнали, имаше котки на двора. Мале, леле, тия божички. Ох, да ги изядеш. Да. Кой е по-вероятно да влезе в грешен влак да се забавлява? Аз влизам, тя ме забавлява. Да, така става. Така, кой е по-вероятно да измисли нов странен празник? Не си изпуснал. Кой е по-вероятно да... и двете, да. Така, кой е по-вероятно да започне да танцува в асансьора? Тя. Естествено. Естествено. Кой е по-вероятно да забрави защо е влязъл в магазина? И двете, може би. Не, всъщност, не, аз. Ти няма да не забравиш такова нещо. Да. Да. Значи, ние сме така, примерно... Аз съм по-организираната, тя е по-така... Мързел. разпасаната. Мързел. Така, не кой е си по-вероятно се да си допълваме. направи TikTok тренд и да се обърка? двете. Ние, според мен, Тя има аз не правя... Тя има TikTok, но не може да се обърка с тренд, защото не прави тренд. Аз не правя пък трендове. нямам Тя няма TikTok, обаче би се объркала в тренд, разбирате ли? Да, горе-долу се допълваме. Да. Кой е по-вероятно да падне от смях? Да, може би и двете ни се случва. Правила Веднъж в съм го. асансьора, да. Паднахме в асансьора, да, не говорете. Така, кой е по-вероятно да стане мем? Това го пропускаме. Да прескачаме другото. Кой е по-вероятно да спечели награда най-странна личност? И двете, може би. Или ти, не знам. Не мога и аз това между това се чудя. Според мен Или и двете. аз, или и двете. Да, айде и и двете. Така, заповядай, Али. Така. Кой е по-вероятно да започне да вярва, че има суперсили? Естествено. Да. Кой е по-вероятно да се измисли въображаем приятел и да го представя на другите? Никой. Да, може би. Не знам. Аз не бих си... За какво ми е въображаем приятел? Да, ти... Да. Аз си имам. Аз имам, така че да. И може да ми би. свършат приятелите, ще си намеря много. Кой е по-вероятно да се опита да говори с Криза? Естествено. Аз. Тя. Кой е по-вероятно да обърка сън с реалност? Аз? Тя, да. Чакай, че се обърках на коя страна. Кой е по-вероятно да се загледа в сериал 24 часа без прекъсване? Тя и сериалът Приятел. Да. Кой е по-вероятно да се Тя изгуби? луда по този сериал. Кой е по-вероятно да се изгуби в собствената стая? Най-голямото аз, което съм казвала някога. Кой е по-вероятно да стане шпионин по случайност? Щом ставам на президент по случайност, значи и шпионин ще стана. Кой е по-вероятно да открие нов вид смях? Двете, може би. Аз или и двете, между това се Да. чудя. Айде и двете са. Кой е по-вероятно да се ожени на шега и да стане сериозно? Не знам, сигурно съм. Мисля, че ти. Да. Мисля, че ти. Така, да, сега. Давайте си. Да, добре. Първият въпрос ще го прочета и просто чакай, че ми задя листа. Кой е по-вероятно да забрави къде оставя телефон си, докато говори за него? С него. Чакай, не да ме събъркам. Така, кой е по-вероятно да изяде сладлед през зимата навън? Правила го. Аз ям само вътре. Да. Кой е по-вероятно да падне по време на танц? Не, чакай. Да, така. Чакай. Кой е по-вероятно да изпрати гласово съобщение докато пее? Никоя. Да, Никоя. ние не плащаме гласа. Така, кой е по-вероятно да се направи странна прическа за шега? И двете. Значи, и на двете партито правили сме с сега. преспиване, дет бяхме се лигавахме много и си правихме шантави прически, като цяло аутфит, грим, всичко. Не показвай само мен, ти имаш. Аз ли обяснявам? И аз им така. Кой е по-вероятно да влезе грешната туалетна по невнимание? Никога, според мен. Ти? Не. Мислиш просто, да. Според мен никоя. Смисъл, не сме чак толкова заблени в телефоните и невнимание. Смисъл, да. Може да не е просто, защото трябва да е свързано с телефон. Защото постоянно е с телефона почти. Кой? Не, че сме постоянно с телефоните, а сме разсеяни постоянно заради телефоните. Добре, давай. Да. Добре, давай.
Да, не знам дали това имаше някакъв смисъл, но да. Кой е по-вероятно да снима с епизод мисъки, че известен? Ще? Така, кой е по-вероятно да изправя моден тренд, който никой друг не носи? Няма какво да кажа. Просто Защо трябва да се да сме склени? Да. Така, кой е по-вероятно да бърка дните и да отида някъде по ден по-рано? По дяволите! Да, разбрахме. Объркана съм с календара. Да, някакси имат несъответствие. Да, кой е по-вероятно да падне докато се смее? И двете сме го правили. В асансьора пак повтарям. О, това е да. Така, ето за тебе. Идваме към края на видеото, хора. Кой е по-вероятно да влезе в реалити шоу? Не знам, може би да. Да, може. Кой е по-вероятно да започне разговор с напълно непознат в автобус? Кой е по-вероятно да си купи нещо само защото е лъскаво? Половината и джунджури вкъщи. Кой е по-вероятно да Това го махаме. Кой е по-вероятно да изяде странна комбинация от храна като шоколад и краставички? Според мен и двете. Добре, да. По дяволите кисели краставички и мед. Кой е по-вероятно да започне да пее по душа толкова силно, че съседите да го чуят? Кой е по-вероятно да се изгуби в бувката на улицата? Без да исках я ритнах и влезе в храст. Кой е по-вероятно да се опита да направи магия като Хари Потър? И двете сме го правили, да. Така. Кой е по-вероятно да си направи селфи катастрофа, примерно да изпусне телефон? И двете, да. Кой е по-вероятно да стане известен с гаф? Ами, горе-долу, това беше нашето видео след дългата пауза. Заради училище. Нямаше какво да направим. Училището дойде, имахме уроци, аз бях 7 клас. Имах матури, трябваше да уча. Тя също си имаше уроци, така че нямаше какво да направим, нямаше кога да излезем и да снимаме. Преди да почнете да ни съдите, че сме имали цяло лято, аз бях до сега при дядо си. Бяхме разделени, не можехме да снимаме. Тя идва за 2 дена през цялото лято и сега се възползваме като цяло. Да. Така че идвам. надяваме се да сте харесали видеото, да харесвате